Хора, тръгваме да дадем лапкоин. Един обсидиан. Да, пред блока има. И само момчета, вижте, днеска слагаме да... Да, дадохме този коин. Виж, под частата. Тук трябва да е някъде. О, его е. Его е. Какво е? Обсидиан. Обсидиан коин. Окей, абе да го регистрирам. Регистрирах койна. Нов лапкоин, брат. Момчета и момчета. Аз го трейднах за моя нов лапкоин. Как ще ви го покажа? В принцип този ден сега най-новия. Да. Но днеска го трейднах, така че време сега ще ви покажа какъв ми е новия трейд, който направих. Така, вече си взех лапкоиника, направих листчето. Его този трейдмарк ми даде. Да, аз му го дам, защото Ей, той искаше свети в първото. Аз принцип този трейдмарк го имах от доста отдавна, от миналата година. Го намерих и той се мамори, ще му го дам и аз викам, сега, защото този лапкоин нещо не ми харесва и си го трейднахме за ето. Там знам, че той коин е много рядък. Не белия, ами светещи. Да, той коин е много рядък, колко пак само знам. Време да сложиме обсидиана. Да, ще го сложа. Не, сложи го така. Добре, готово. Това го навираме. Момчета, момичета, ако дойде и ако направим тази страница, тук ще направим най-голямото видео в света. Да, трябва обаче да имаме лапкоини. Трябва ми още едно, брат. А пишете в коментарите да си направи ли аз лапкоин, въпреки че имам един лапкоин. Никога не ти дадете първия лапкоин. Да. Ето го моя първият лапкоин. Когато намеря втория, вече си го разнася наляво надясно. Да. Така че трябва ми още един лапкоин. Момчета така гледат. Да. Обърче лапкоина е. Трябва ми още едно място. Добре, благодаря, че гледахте сорта. Хай, чао.